разговаря с Николай Жечев, старши тренер на Несебър. Господин Жечев, как ще коментирате загубата от дома? Ами, как да коментира, започваме така първите 5 минути, две грешки наши, нали, наистина от тъча едната, от фал за нас в атакуваш план, нали, направим си двете грешки, противник не наказа. Но искам да поздравя момчета за играта, която показаха. До последната минута ни спряха да търсят, нали, да се върнем в матча, ако можем да победим. С това, че ги поздравявам. Знаем, че ни е трудно, но с такова раздаване на терена ние ще се продължаваме и се развиваме. Каква е разликата? Вече сте изиграли 3 матча между трета лига и тази втора лига от този сезон, това, което виждате. Аз казах преди преслот, че единствената разлика, която е агресията. Отборите са по-подготвени, по-здрави влизания, повече тичат. Нали? Аз мисля, че ние сме подготвени да играем, но този отбор, пак се повтарям, казах, че иска време, нали, с тези млади момчета, които го имаме. И си мисля, че така с времето ще заиграете по-добре наистина. Къде бихте искали да видите Несебър? Да не говорим за края на сезона, края на полусезона. Единствената цел ни е оставане в групата. Ще играем матч за матч, пък каквото стане. Благодаря.